Здравейте, аз съм Ани. А аз съм Еми. И вие сте с Драмите на дамите. Както си говорихме в предния епизод относно облеклото, ви споменах, че ще имаме много интересни гости, които ще могат да ни разкажат повече за стила ни на обличане и също така от мъжка гледна точка да си даде мнение по този въпрос. И нека да ви представя Аги и Аркан, които днес ще ни гостуват в нашия епизод. И между другото, може да си зададете няколко въпроса след това. Коментирайте, абонирайте се, харесайте, споделяйте, за да може това съдържание да достига до повече хора. И така, Аги и Аркан, вече сгодени между другото, поздравления. Те прекарват доста време с младежите, нали така? И имате много какво да ни кажете. И ще ви помоля да ни разкажете повече за вас, с какво се занимавате. Агела, как да ти се ползваш? Вие да сте ви активна. Веднага да ми се спутат ръцете сега. Първо искаме да благодарим за поканата. Много се радваме, че можем да участваме в това прекрасно нещо, с което сте се захванали. Аз се казвам Ангела и в момента уча графичен дизайн. Още от малка обожавам модата, винаги съм се интересувала от нея и може би преди около 3 години по време на COVID така доста силно преоткрих любовта си към нея и всъщност осъзнах, че мога да се занимавам с мода, защото преди това си мислех, че някакси в България това е тотално невъзможно, просто че няма в каква посока да се реализираш, но така след като завърших 12-ти клас, реших, че не искам да правя нещо посредствено, просто колкото да изкарвам пари и да се издържам, и си казах, че наистина ще си гоня тази мечта и това желание. И започнах наистина да търся супер много. Търсих, в смисъл, подавах си CV-то на места, дори които знаех, че просто няма да ме вземат. Но така Бог ми отвори една прекрасна врата и вече почти 2 години работя в една компания, която предстои тепърва много да се разраства, много вълнуващи проекти да се случват, да стане глобална. Но за момент се занимаваме с доста висок клас дрехи втора ръка. Качваме самите ние, минаваме през целия процес на описване на продуктите, на качване и така нататък, но и също така имаме платформа, на която всеки сам може да го прави. И също така много обичам да говоря с по-малките, да общувам с тях и като цяло с хората, и ми е интересно просто да виждам разликата между нашето поколение, между по-голямото, между по-малките и нас. Така че ми е наистина едно голямо удоволствие да наблюдавам как се развиват нещата в различните поколения. И да. Страхотно. Аз изключително много се радвам, че ти така си поела в тази посока. Следвала си мечтите си и си ги постигнала. И между другото, кой знае, предстоят много по-големи неща. Да, много се надявам. Имам големи мечти, които смятам да следвам наистина. Просто вярвам, че с търпение, с време и много-много усилия, няма нещо, което да е невъзможно, така че съм наистина доста целеустремена да ги постигна. Страхотно. Относно Еркан, той не се занимава с мода, но има познания в уеб дизайна и той като нейн бъдещ съпруг може да ни даде много добри мъжки гледни точки, нали така? Да, може да не съм моден дизайнер, но съм мъж. Затова съм език. Добре, ами вие как се запознахте? Кой ще разкаже?
Ами, когато се запознахме, мисля, че тя тогава за първи път дойде на църква. Още когато я видях, ми направи впечатление, че е така доста скромно момиче, не се фръцкаше наляво надясно и това ми направи доста впечатление, защото момичетата на нейната възраст много наблягат на фръцкането. Тоест, искаш да кажеш, че скромността те е привлякла. Да, определено скромността ме привлече в нея. Още от самото начало имаше доста неща, които забелязах другите момичета, които не ми харесваха. Докато в нея тези неща липсваха. От тогава ми грабна вниманието. И след години тези нейни качества почнаха да се развиват доста. Не ги виждах другите момичета. Имах чувство, че тези качества се виждат само в момичета, които живеят по горите, в някакви кърджалийски села и гори, дет не знаят нищо модерно, нямат си ни идея какво е мол, инстаграм и така нататък. А тя беше доста модерно момиче. И сега е модерна, но... Успявала е да го съчетае просто. Да, успяваш да го съчетае. Беше ми доста шоково, че има традиционни схващания за някои неща и същевременно е в крак с модата. Това ми беше като знак от Бог едва ли не, че това е нещо, което аз търся и нещо, което аз към което се стремя. Супер! Между другото, това е момичета. Смисъл, когато си търсите сериозно взаимоотношение, мъжа няма да търси... Той няма да търси момичета, които се обличат провокативно, защото вие им давате друго послание. Добре? Да, извинявай, че те прекъсвам. Това с обличането провокативно, много момичета, особено тези, които аз съм познавал в християнски среди и лагерите, се обличат провокативно. Не знам, естествено, че те ще кажат, че не го правят заради момчетата, обаче получават внимание заради това от някои момчета. И честно казано, много често след това се чудят защо във взаимоотношенията си винаги се срещат с момчета, които не са точно такива, каквито на тях им се иска. И аз винаги давам този пример, защо през живота си срещаш един тип хора, които не искаш да срещаш. Ако аз тръгна по пътеката към Черни връх, няма как да срещна хора, които отиват към Седемте рилски езера. Тоест, ако ти се обличаш провокативно и искаш да си взаимоотношения с момчета, които са по Божий стандарт, христоподобни момчета, които си държат на принципите, верни момчета, и се чудиш защо винаги по пътя ти срещаш момчета, които са повърхностни, с плътско мислене и вятърничави, няма какво да се учудваш, защото ти ходиш по тази пътека. Да, абсолютно. И това ме навежда на мисълта, че всъщност, когато ти си търсиш добър човек до себе си, ти трябва да станеш добрия човек. Ти трябва да си този човек, който ти търсиш. Аз исках да добавя нещо свързано с скромността, понеже смисъла на думата понякога може да бъде разбран по грешен начин. Какво значи един скромен човек? Като чуеш скромен човек, си представяш такъв леко простоват, нищо особено. Обаче истината е, че това да бъдеш скромен и смирен са много-много обогатяващи и прекрасни качества и аз все още смятам, че съм по някакъв начин смирена и скромна, но въпреки това пак мога да изглеждам добре, дори да бъда такава. И просто е важно да знаем, че това, че сме смирени и скромни, не значи, че е задължително. Трябва да го свързваме с простоватост. Да не знаеш добре. Смисъл да си грозен, примерно, или да... Смисъл, това е малко рязко и тъпо изказване, но въпреки това просто не трябва да го свързваме задължително с нещо негативно. Както споделихте, вие вече сте сгодени и горе-долу на млада възраст. Как решихте да вземете такова важно, животопроменящо решение? Кое е това, което наистина ви накара да си кажете да? Преди време бях питал един колега, по-малък от мен даже, той се беше сгодил. Или айде, сега в християнски среди е малко по-нормално да се сгодяваме на по-ранна възраст. Това са сектантски изкривявания. Шегувам се, разбира се. Но момчето нямаше общо с църковна среда
И въпреки това се беше сгодил на ранна възраст и го питах защо. Мислех, че е вярващ той. И го питах защо. И той ми каза, ами брат, това момиче видях доста качества, които много рядко се срещат. И просто не исках да изпусна този човек. Исках да прекарам живота с този човек и просто взех тази крачка. И аз си казах, ами то това е есенцията на сгодяването и това да посветиш живота си на някой друг човек. Да видиш някакви качества, които много цениш, които трудно ще намериш някъде другаде, да искаш да ги задържиш и просто изисква смелостта да вземеш тази крачка, да направиш тази крачка, да се сгодиш с човека и да стъпите в брак. Аз, за мен, по мои наблюдения, цялостно поколението ни е много трудно да задържи по-дълго вниманието си върху нещо. Това просто го виждаме и покрай TikTok и всичките нови явления. И мисля, че точно заради това, че сме израснали по този начин, ни е толкова трудно да се отдадем изцяло на един човек, защото си казваме, абе, може би ще дойде нещо по-добро, може би това не е правилното, абе, не мога да се обвързвам, после развода е много труден. И всички тези мисли просто ни притискат и ни карат да не можем да вземем стабилно решение в живота си. И това мисля, че дори се пренася и в други аспекти. Не просто в взаимоотношенията с партньора ни, но дори с работа, с приятели. И мисля, че е много важно да търсим в дългосрочен план това какво ще е добро за нас. Не просто на момента да се почувстваме добре, на момента да си кажеш, ами искам да спя с този човек, защото в момента имам нужда да задоволя тялото си и на следващия ден просто да се чувстваш тотално като някакъв буклук. А по-скоро в дългосрочен план да си кажеш, това ще ме направи щастлив, това нещо ще бъде полезно за целия ми живот. Разбира се, ако откриеш човек, с който да се разбирате достатъчно добре, и просто да гледаме наистина в цялата картинка как би изглеждал. Не просто отказ от нея. И е много важно просто с каква настройка гледаме на цялостно на живота. Абсолютно да. И даже много често срещано мнение между нас, младите, е не прави компромиси. Какво мислите по въпроса? Вие правите ли компромиси? Всеки човек, който влезе в взаимоотношение, независимо дали... Тоест, ако искат взаимоотношението да остане за по-дълго, просто ако смята, че компромиси няма да се правят, изобщо да не влиза, защото без компромиси нещата много-много биха се затруднили, защото във взаимоотношението ти не си сам. Ти не можеш да искаш само за себе си и човека отсреща, нали, сам да си покрива нуждите, ти само да искаш да взимаш. Това да даваш много-много често изисква компромиси с самия себе си и нещото, което съм наблюдавала в нашето взаимоотношение, че най-много компромиси ми се е налагало да правя с характера си и за какъв вид компромиси говоря. Да кажем, някоя лоша черта, която се проявява доста често и на мен ми идва естествено да го правя. Просто трябва да направя компромис с това да работя над себе си и тази черта просто да позволя Бог да я изтръгне от мен и съответно аз да се трудя за това тя да бъде просто премахната. В името на това нашите взаимоотношения да бъдат гладки, да бъдат здравословни, да изобщо да вървят в някаква посока. И просто мисля, че на всеки човек трябва да му е напълно ясно, че без компромиси в каквито и да е взаимоотношения, не просто романтични, но дори в семейни, в приятелски взаимоотношения, винаги ще дойде момент, в който ще трябва да се направи някакъв вид компромис. И за това къде е границата, мисля, че е важно да знаем лично за нас кое,
с кое е здравословно да направим компромис и кое вече започва да става егоистично от страната на отсрещния човек. Да кажем, ако виждаме, че в дадено взаимоотношение човека отсреща започва да ни притиска и ние не можем да бъдем примерно себе си или се чувстваме просто ограничени. За мен лично зависи естествено от ситуацията, така не мога да казвам насляпо, но в такава ситуация би било малко по-глупаво да правиш непрекъснати компромиси с себе си, защото ти просто не някакси по такъв начин не допускаш пълния потенциал да огрее, който имаш. Да, и аз искам само да допълня компромис. Според мен здравословния компромис е този, който те кара ти да бъдеш по-добрия човек. Абсолютно. Ти да се подобриш. Да. И когато този компромис, нали, някакси вътре в тебе те чагър, където се вика, то тогава не е окей. Или, примерно, аз лично никога не бих направила компромис с човек, който пуши, пие и тем подобни. Когато ти си в едно взаимоотношение, ти се научаваш как да не бъдеш егоист. И ти не работиш здраво заради взаимоотношението, ти работиш заради човека. Теб трябва да те интересува другия как се чувства. И именно поради тази причина правиш компромиси. Абсолютно. Също има и доста неща, с които не можеш да направиш компромис. И преди някой да влезе в взаимоотношения, трябва да е много наясно с кои неща не може да направи компромис. Да. Както ти каза, с пушенето или пиенето, списъка може да продължи. Естествено, не трябва да са лигавщини. Нали? Не мога да направя компромис с човек, който не кара Мерцедес, например, или нещо такова. Без такива лигавщини. Основни принципи, които всеки човек има, с които не може да направи компромис. Аз преди да влезна в взаимоотношения, имах 3 или може би 4 такива неща, с които не можех да направя компромис. И ги споделих на Ангел още в началото на взаимоотношенията ни, да видя тя как ще реагира, какво мисли за това нещо. И слава Богу, мислехме по еднакъв начин за тези 4 принципа, които имах. И всъщност точно тук е мястото на нашите ценности, на нашите убеждения, на нашия морал. И затова е важно, както и в предишни епизоди си говорихме, да знаем кои сме ние. Защото ако аз като човек нямам убеждения, нямам идентичност, ще е много лесно да направя компромис с грешните неща. Затова е много ключово като личности, като жени, като дами, ние да знаем кои сме, в какво вярваме и да не допускаме компромис с правилните неща. А всъщност да обичаш другия и да се напаснеш според него, това не е компромис, това наистина е проява на любов. Абсолютно. Да. Добре. Еркан, когато си търсиш сериозна връзка за теб, имаше ли значение как се облича даденото момиче? Определено имаше значение за мен облеклото. Когато сме били на лагери, които са малко по-мащабни и има стотици и момичета, всяко от тях се облича по различен начин. Даже не съм си правил труда да се запознавам с момиче, което се облича по-предизвикателно, защото това е било едно от качествата, които аз дълбоко ценя. Момичето да се облича скромно, да се облича добре, нали не говоря да се облича просто така да сложи някакви дрехи, да се облича добре, но да не показва интимните си части на показ, за да се виждат от всички. Така че съм избягвал взаимоотношения даже с момичета, които се обличат по-провокативно. Това за мен е било нещо, което винаги съм търсил и го намерих в Ангела, естествено. Облича се добре, но се облича и не предизвикателно. Добре. А тогава какво качество най-много търсеше в едно момиче? Търсих много качества, които съм изброявал на мои приятели, обсъждали сме и добавил съм, премахвал съм качество, защото човек, като има по-дълъг списък с критерии за характер на момиче, няма как да намери такъв тип момиче. Просто няма как. И през годините просто почваш да махаш тези критерии и оставаш с 3-4 основни, с които, пак казвам, не можеш да направиш компромис. За мен важно беше момичето да има принципи, които да отстоява, да не бъде веяно от вятъра, на където и кажат приятелките, на където сочи модата, просто да бъде момиче стъпил здраво на краката си, здраво мислещо, с принципи. Също изключително важно за мен беше момичето да има визия, която прескача самата нея.
Защото повечето момичета засилва се много голяма вълна от кариеристки, които единствено за което мислят е тяхната кариера, това те да се развият в бизнеса си и слагат точка в края. И на края на живота, когато дойдат така хора около този човек, когато този човек е починал, какво ще кажат? Този човек беше много успешен моден дизайнер. Много успешен графичен дизайнер. Точка. Това означава, че този човек никога не е надхвърлил собствения си живот, ами е останал с една единствена цел да развива собствения си характер, собствената си кариера и до там. За мен беше много важно да намеря човек, който има по-широко обхватна цел. Да има виждането, мечтата или Бог да е вложил сърцето му и той да е приел, разбира се, идеята и визията да обхване повече хора. Целта му да, или по-скоро призванието му, да обхване дадено общество или дадени хора. Какво имам предвид от това, защото звучи малко по-общо? Какво имам предвид с това? Ако, например, Ангела учи и се занимава с графичен дизайн, с моден дизайн, няма нищо лошо в това. Обаче, на края на живота ти, около теб могат да се наредят хора да кажат: Ангела е страхотен човек, много качествен човек. В моя път Ангела ми подаде ръка няколко пъти. Друг да каже: в моя път Ангела ми даде от своя опит като графичен дизайнер, като моден дизайнер. Тя ми помогна в моето развитие. Когато бях малка или малък, Ангел ме подсуни под крилото си. Ангел помогна за моя живот. Ангел имаше принос в моя живот. Да се повтаря, да се казва такива неща. Тоест ти да си имал някакъв допир до чужди животи. Да не приключва твоето дело на тази земя само с това, че си работил за своето си развитие и за своята си кариера. Няма нищо лошо в това. Обаче да не гледаме до носа си, ами да насочим обхвата си малко по-далеч. Това търсих. Това намерих в нея. Това беше важно за мен, момичето до мен, да има визия. Да не е насочен поглед изцяло към нея. Защото главното, което става, честно казано, когато момичето има насочена визия само към нея, тя лети някъде в небесата, защото е куха. Нали, не казвам, че е куха лейка, но че е куха. Просто няма плътност, няма някаква стойност, която да я държи на земята и се вее някъде из небесата. И единственото важно за нея е суетното. И всъщност точно това стои в центъра на създадена с цел. Драмите на дамите е част от създадена с цел. Създадена с цел се опитва да говори на хора, на жени от всяка възраст, че те имат повече какво да дадат. Не просто да гледат себе си, своето си, аз, мене и моето си, но че техният живот, независимо дали са домакини от дома или са кариеристка, има влияние, има отпечатък в този живот и във вечността. Така че това е изключително ценно качество, което ние жените да развиваме у себе си, наистина да гледаме отвъд това, което очите ни просто виждат и да знаем, че нашите действия, нашето облекло, всичко, което сме, има влияние в този свят. Абсолютно. Аги, защо реши да имаш такива ценности? Какви са ползите от тях? Ами, тези ценности, честно казано, не са се появили в конкретен период от живота ми. Ами, винаги вътре в себе си съм имала някакво усещане за това какво за мен е комфортно, какво смятам, че е окей, какво смятам, че е приемливо. И не е имало някой човек, който да ми каже и да ми посочи с пръст: това не е окей, това не трябва да го носиш и така нататък. Някак си винаги съм следвала вътрешния си инстинкт и това, което може би Бог е вложил в мен като усещане, и просто съм се доверявала на това, че този вътрешен инстинкт е правилното нещо. И да кажем, аз лично много популярна дреха сред момичетата, кроп-топ, примерно. Тази дреха, която доста хора носят, доста е популярна и така нататък, аз просто не се чувствам комфортно с нея и буквално съм се насилвала да нося такива дрехи в някои конкретни етапи от живота си, просто защото виждам, че всички около мен го правят и съм си казвала: добре, бе, това не е нещо, което е проблем, което не е окей по какъвто и да е начин, що пък и аз... Да, абсолютно. Щом всички го правят, нали, защо да не го правя и аз? Обаче това
чувство вътре е продължавало да ме чувърка и съм си казвала, бе, аз не се чувствам комфортно с това. Смисъл, не искам да го нося. И вярвам, че това тяло, което ми е дадено от Бог, е свято и принадлежи изцяло на Него. Просто не искам, когато ходя по улиците, някакви рандъм чичаци да ме заглеждат и да ми подсвиркват. Просто ми е изключително неприятно, чувствам се ужасно гадно и в някакъв случай ценностите ми не са такива заради мъжете, ами са главно защото искам да запазя тялото си чисто и не искам да давам повод на някой друг човек, който иска също да се запази в чистота, да се греши по някакъв начин в мислите си, с действия и така нататък и искам да предпазя не просто себе си, но и хората около мен. Така че да, бих казала, че е много, в смисъл, са много причините да имам такива ценности. Аги, да те попитам, какво мислиш за монахинското обличане? Има ли как човек да се облича хем скромно, благочестиво, но въпреки това стилно и да изглежда добре? На мен този израз ми е много любим, защото хората имат някакси много интересна представа за, нали, употребявайки този израз и никога не съм го разбирала. В смисъл, чувала съм изказвания на момичета от сорта на какво са ще се обличам като някаква монахиня и така нататък. И ми е интересно изобщо как е тръгнало това нещо. Но иначе аз и малко по-рано това, което казах е, че това да бъдеш смирена и скромна жена в никакъв случай не изключва това да бъдеш красива, да бъдеш уверена, да ходиш наистина с така високо вдигната глава и не говоря за гордост, ами за тази здравословна увереност, която идва от това, че ние знаем кои сме и какви качества имаме. И тази увереност лично за мен не е добре да идва от това външно как изглеждаме, как се обличаме, нали, дали сме красиви, дали сме средно красиви. Това са просто за мен някакви неща, които ни се налагат от обществото и се налага определен стандарт, по който трябва да се обличаме, стандарт, по който трябва да изглеждаме. И всичко това, това какво се продава в магазините дори, също ни бута към този стандарт, който обществото иска буквално да следваме. И мен това много ме дразни. В смисъл, много ме дразни, че като реша да си купя, примерно, някаква нова дреха, като вляза в който и да е магазин, просто всичко... Има даже някакви дрехи, дето изглеждат като разпокъсани от маймуна. В смисъл, буквално тук някакви кръпки и хората реално ги носят. И реално си мислят, че изглеждат добре с тях. И в смисъл, аз нищо не казвам против самите хора, против самите момичета. Наистина, изключително много се затруднявам на моменти, особено лятото, когато всичко, което виждаш в магазините са кроп-топове, деколтета до пъпа и просто дрехи, които лично мен ме карат да се чувствам ужасно некомфортно и не мога да бъда себе си с такива дрехи. И просто мисля, че много от нас дори не искат да се обличат по този начин, но буквално на супер подсъзнателно ниво, без да усещаме и без да го осъзнаваме, ни се налага и ни се набива някакъв начин, по който трябва да изглеждаме, да се обличаме, да се държим и съответно ние, понеже не го хващаме достатъчно рано това нещо, ние просто се поддаваме и почваме, нали, да си вървим по течението и неща, които в някакъв момент не сме приемали и сме смятали за не окей, в един момент постепенно започват да стават част от нас, от външния ни вид и цялостно хората, които сме. И затова за мен е толкова важно да имам някакъв пръст в тази сфера, защото виждам, че много малки момичета са повлияни супер силно от тези нови трендове, дето непрекъснато се появяват в TikTok. Просто цялостно стила, който в момента е популярен. И си мисля, че
Дори това не им идва отвътре, това не им идва естествено да бъдат такива. Просто течението, в което върви света, е посоката, в която и те вървят, защото са малки някои от тях, все още не са открили себе си. И е много лесно, когато търсиш и преоткриваш себе си за първи път, особено в тинейджерските години, е много лесно да залитнеш в някаква кофти посока. Самата аз през годините съм изпитвала така трудности да открия в каква посока искам да поема, но точно това чувство, за което говорих малко преди това, е нещото, което ми е помогнало да продължа в тази посока, в която до ден днешен вървя и се чувствам уверена, чувствам се красива, без да нося предизвикателно облекло, и смятам, че се обличам добре, и смятам, че всяко едно момиче може да изглежда наистина много добре и да грее буквално, без да носи предизвикателно облекло. Така че мисля, че дори да се обличаме като монахини, честно казано, пак можем да изглеждаме добре. Така че на хората, които употребяват този израз, може просто да им кажем, че не важи, защото дори да сме облечени така, пак ще сияем, ако вътрешно знаем стойността си, знаем, че сме уверени, знаем, че красотата ни идва от сърцето и от душата. Така, и аз мисля, че има обществен натиск върху начин облечен на жените. Едно на ръка са дрехите, които се продават по магазините, обаче този натиск е на лице, защото ако се върнем назад във времето, просто в момента сме изключително деградирали. Изключително деморализирани, деградирали в всяка посока. Просто се счита за монахинско обличане, да се обличаш нормално, а да се обличаш разголено се третира като нещо, което си просто си в крак и си готин, прият си от обществото, а всъщност не трябва да е така. Едно време, с извинение, ще употребя по-меката дума, блудниците са се обличали не толкова разголено, колкото сега хора се разхождат по улиците. В момента малки момчета идват, понеже аз съм в такава среда, в която имам пряка комуникация с млади хора, те ми споделят, че просто, че им е много трудно. Много им е трудно. Това нещо е навсякъде. Аз имам чувство, че следващата крачка е просто да ходим чисто голи. Така както сме били създадени да ходим, може би, не знам. Направо да направим Едемска градина навсякъде. Не моля те, не. Просто това е следващата крачка. И ако влезеш, да кажем, в някакво заведение и някой момиче не се чувства добре в кожата си, защото всички други момичета са облечени по-предизвикателно, по-показно, по-разгорено, интимните им части се виждат, тук бюста или задните части, или така, за интимни части говорим, между другото. Не сме толкова монахински, да, такива консерви, да говорим да не се виждат глезените или нещо такова, косите да не се виждат, не става въпрос. Затова говорим за интимни части. И когато влезеш в такова заведение, в което всички момичета са облечени по този начин и ти си единственото момиче, което е облечено нормално, чувстваш ли се зле? Защото вниманието пада върху всички други момичета, които са облечени малко по-показно. И ако се чувстваш зле, защо се чувстваш зле в тази ситуация? Дали защото ти не получаваш това внимание или си казваш, добре, аз имам какво да покажа, но не го показвам, ще почна и аз да го показвам, както другите показват, и ти се пускаш заедно с тях по тази пързалка и си казваш, мен никой не ме забелязва, не се откроявам толкова. Обаче истината е, че точно ти се открояваш най-много, защото няма как от 100 момичета 99 да са облечени по-предизвикателно, ти да си облечена нормално, коя се откроява? Тази, която е облечена нормално. И ти ще бъдеш забелязан от правилното момче. Такова момче, от което ти се интересуваш и търсиш. Ако търсиш момче, което е по задоволяването на очите,
тогава окей, обличи се така. Ако търсиш момче, което е по преходните неща, окей, обличи се така. Никой не ти забранява нищо. Показвай си тялото, окей. Но след някоя друга година това момче ще намери точно такова момиче, което пак си показа тялото, защото твоето тяло вече няма да е със същата красота. И пак идва този въпрос, който ти спомена за идентичността. Защото ако ти наистина си основаваш цялата идентичност върху красотата си, например, ще вземем пример Ангела, тя казва, аз съм Ангела, красивата. Това е моята идентичност. Аз съм красивата, аз обличам добре и това е. В един даден момент, ако тя изгуби тази красота, тя губи идентичността си. Тоест, не трябва идентичността ни, самочувството ни да произлиза от външния ни вид. Произлиза ли от външния ни вид, значи сме объркали яко нещата. Красотата първо, нали, християните не обръщам, премахваме външната красота. Библията много ситуации пише, че тази жена е била красива, красива наглед и така нататък. Красотата е много важно нещо. Обаче, тя се подхранва от вътрешната красота също. И има една такава куха красота, която може би повечето от нас се спускаме, момчета и момичета, и тя се налага от обществото, както казах още в началото. И ние момчета също тръгваме по тази красота. Напомпани момчета, здрави, естествено няма да отидеш на дискотека, ако, нали, слушат хора, които ходят по дискотеки, макар че един от принципите ми е да не посещавам такива места. Но ако се случи така, че някой от вас да отиде на дискотека, как ще отидеш на дискотека? Няма да отидеш с дрехи, които са така по-широки по тялото, по тялото ти, като току-що си правил ръце във фитнеса, ще отидеш с риза, която е по тялото и е леко по-разкопчана, за да видят момичета, че ти всъщност си физически привлекателен. И да, това бих добавил за монахинското обличане. Да, аз имам също така едно разсъждение, което ми дойде докато ти говореше, че цялостно темата, която в момента обсъждаме за обличането, не е толкова за самите дрехи, колкото лично аз я възприемам за това къде слагаме стойността си. И за мен винаги това е било много важно, да не слагам стойността си в външния вид и в начина, по който се обличам, защото ако започна да слагам стойността си в външния си вид, започва едно сравнение с хората, чувстваш се недостатъчен и така нататък, но просто въпросът е в случая да знаем и да открием вътрешно това, което сме, което Бог ни е дал като сила, като качества и да градим вече увереността си върху това, а не върху каква марка носиш, нали, колко са ти красиви дрехите, какъв ти е стила. Просто тези неща са толкова незначителни и може би дори не можем да го осъзнаем напълно и чак на по-стари години ще осъзнаем, че всъщност тези неща са толкова суетни, вятърничави, незначителни, защото в края на живота си, когато си, както се казва, на смъртния одър, няма да има значение, може би, със сигурност, с колко мъже си спал, колко готино тяло си имал като млад, колко готини снимки си имал в Инстаграм. Ще има значение това с какво ще останеш, къде ще отидеш, с какво искаш да напуснеш този свят. И точно това, което каза Аркан, дали си направил нещо повече за хората, дори за себе си и на какво си отдавал живота си. Защото може би много от нас са падали на такива снимки в социалните мрежи, задават въпроси на възрастни хора, нали, какъв съвет би дал на младите. Винаги нещото, което ми е направило впечатление, е просто да се обичаме. Това им е съвета. Тоест, за хора, които вече са преминали толкова много неща в живота, никога няма да ти кажат изглеждах много добре цял живот и така нататък, обличах се много добре, ще ти кажат просто обичай хората около себе си, обичай Бог и поставяй сърцето си на правилните места.
Много, много хубави неща ни споделихте. А, мерси. Добре. Ами, Аги, сега мисля, че е удобният момент ти да покажеш някои хубави тоалети, да видим на практика тази мода, за която си говорим толкова много време. Добре. Като цяло, аз доста черпя вдъхновение в стила си от скандинавките, от французойките и така нататък. И обичам по-минималистични, изчистени неща. И аутфитите, които подбрах за днес, са изключително изчистени, минималистични, няма прекалено много цветове. Изглежда доста стилно според мен и много красиво. Втората визия, която избрах, е тази. Пак няма много цветове, аз не обичам много цветни неща, но аз лично супер много харесвам оверсайз блейзъри, широки дънки. А добре, де, това не е ли много покрито? Ами, за някои хора това е монахинско. Определено е монахинско и прекалено покрито, но за мен е изключително красиво. Смятам, че и за хора, които имат така адекватен усет към модата и цялостно начина на обличане, знаят, че това е нещо много красиво, по много добър начин подбрано. И да. И само да допълня, изглежда удобно. Абсолютно. И другото е, че не е задължително да имаш конкретен тип фигура, за да носиш такъв да, туалет. Да, е... точно. Да, за мен всъщност е много важно да се чувствам комфортно в дрехите си, да не ми стягат, да нямам търпение да си ги съблека. Просто такива неща направо ме побъркват и затова вече от няколко години насам гледам да си купувам дрехи, които просто са ми комфортни, които са красиви, които не ме карат да се чувствам зле, дали ми се е подул корема и някакви такива неща, защото са глупости в крайна сметка и нямат значение. То, между другото, сега май е доста модерно да си с тези по-широките панталони. Ами да, да, като цяло вече от няколко години насам наблюдавам, че точно покрай COVID се случи това, просто че всички искат да се чувстват комфортно и някакси само широки дънки започнаха да се носят и аз включително ги преоткрих. Така че съм и аз на тази вълна широки дънки и панталони. Да. Да, последното, което имам да ви покажа е този супер уютен и комфортен аутфит, който е супер широк пуловер, супер широки панталони и някакви обувки тип пантофи. Така че аз зимата просто тотално се чувствам мега-мега добре в такива дрехи. И в същото време изглежда според мен много красиво и изчистено. Така че... Добре, определено ще добавим още няколко варианта някъде тук отгоре, да ги видите. Добре, много, много ти благодарим за тези съвети. Момичета, модерно е, не се притеснявайте. Квалифициран стилист ни го казва като мнение, така че не се притеснявайте, на правилната посока сте. Последен въпрос към вас. Това е въпрос, който задаваме на всички наши гости. Ако срещнете своето аз на тинейджърски години, какво бихте го посъветвали? Аги? Определено мислите ми веднага тръгват в посоката, че просто не трябва да слагам стойността си върху другите хора, върху това дали ще получа внимание, защото наистина, точно в периода на израстване, супер много съм ценяла мнението на хората за мен и това много пъти ме е карало да се чувствам на много-много ниски... В смисъл, просто ме е отвеждало на много-много ниски места и много ниско мнение за себе си съм имала. И ми е било много трудно просто да видя това какво Бог ми показва, че съм. И съм благодарна, че така с израстването и с годините успях да видя Бог какво е вложил в мен като сила, над какво да работя и всъщност да се науча да не се обвинявам за лошите си качества, просто да се доверявам на това, че всичко е процес, че нещата се променят и че всеки от нас в крайна сметка има лоши качества. И мисля, че просто главният ми съвет към
самата мен е да не слагам стойността си върху другите хора. Ако срещна себе си в тинейджерските си години, бих си казал да действам и да не отлагам за следващия ден. Страхотно! Много ви благодарим, че бяхте наши гости. И да се обърна към нашите зрители. Молим ви да харесате, да коментирате и да се абонирате за канала ни. И също така, ако имате някакви идеи, какво да обсъждаме, какви теми ви вълнуват, моля, напишете ги долу в коментарите. Ако имате също така някакви въпроси относно някои теми, които ви е срам да зададете, пишете ни на лично съобщение. До скоро!